50. Мирослав Иванов, депутат от Продължаваме промяната, гостува в студиото на Неделя 150. Здравейте! Здравейте! Вие изкарахте до последния момент, до последната минута заседанието в петък срещу събота. То премина във всичките си 15 часа в едно много елегантно, великодушно по-християнски водене от страна на господата Йордан Цонев и Росен Желязков. Всички реплики и дуплики бяха уважавани. Всеки, който искаше нещо да каже от трибуната, получи възможност, включително и разкриването на мръсни тайни. Не знам с каква доза достоверност, разбира се, са разменени репликите, но тъй като всичко се завъртя около изречението «Вие си оттеглете хартиените бюлетини, а аз ще ви дам кода за машините», да започнем от там, господин Иванов. Знае ли Продължаваме промяна кода за машините и като го знаете, защо ги загубихте тези избори? За мен тази ситуация беше изключително грозна проява, персонално от господин Свиленски, защото той отлично знае, че това не е истина. И ако бяхте видели неговото изражение, когато господин Петков каза, че ще го съди, изражението не беше на човек, който е сигурен в правотата си, дори напротив. Вие дадохте и много ясен пример в самия въпрос, който зададохте, че ако Продължаваме промяната или Демократична България разполагаше с кода за машините, ние нямаше да имаме 73 депутати в Народното събрание. И това е поредният нагледен пример как се спекулира с истината и се създават внушения в българските избиратели. И ГЕРБ, ДПС и БСП напоследък много често използват този похват. Това са партии, които години наред са си свикнали да боряват с този вид похвати. И когато усетят една подобна тема, те започват да разпространяват, да интерпретират и да внасят едни смущения, да внасят, да правят едни внушения в българските избиратели в обществото. Давам само няколко примери. Господин Борисов казваше, тези мадуровки, какво ще ги използваме, те са компрометирани. Но тези машини, с които гласуваме вече няколко пъти, те са поръчени от правителството на Борисов. Изборният процес последните няколко пъти е организиран от Централна избирателна комисия, в която Продължаваме промяната няма представители. А мнозинството в Централната избирателна комисия и към момента е на ГЕРБ, ДПС и БСП. И непрекъснато се създават едни митове как някой лъже някого, но не чуваме никакви аргументи и факти. И господин Божанов развенча и още един мит в дебатите, които се проведоха в петък, а именно как флашки се разнасят и се манипулират. Той ясно каза, че флашките не могат да бъдат манипулирани. Те са защитени. За кой Божанов говорим? За онзи, който е в Америка на дългосрочно обучение ли? За господин Божидар Божанов от Демократична България, бивши министър на електронното управление. И ние сме свидетели на едни непрекъснати опити да се създават митове, да се създават внушения, а всъщност истината е съвсем различна. Сега, сигурно няма да ви изненадам, ако ви кажа, че вероятно всички, които ни слушат, са заразени с това съмнение, че изборните правила са направени така, че дали ръчичка ще пипа машината или ще надписва в бюлетината, това е факт и всяка партия го прави, защото всеки иска да спечели изборите. И цялата тази ваша битка е за това кой да брои следващите резултати от следващите избори. Заради това ли е ултимативният начин, по който всяка от двете спорещи страни е застанала отвед на мощчето и е готова да падне в реката, но да не отстъпи? Непрекъснато се правят заявки, че се иска изборния процес да бъде максимално прозрачен, максимално честен и максимално обективно да отразява вота на българските избиратели. И докато от наша страна ние представяме факти, и фактите са следните: с машинното гласуване невалидните бюлетини са около 10 000 и те са на лице основно от секциите, в които все още се гласува само с хартия, тези под 300 избирателя. От другата страна, когато имахме само
хартиено гласуване. На последните парламентарни избори с гласуване само с хартия през 2017 година, последните редовни, през 2017 има 169 000 невалидни бюлетини. На последните местни избори, когато се гласува само с хартия, имаме 467 или 468 000 невалидни бюлетини. Ако искаме вота на български избирател да бъде отразяван обективно, то фактите показват, че машините определено в пъти гарантират по-висока представителност на вота на български избирател. Защото неговият вот бива преброен, бива отчетен. Дали ще имаме множество гласове, не подкрепям никого, това също дава информация за това какъв е вота на български избирател. Но машините премахват възможността от човешки грешки, когато след 13 часов изборен ден хората от секционните избирателни комисии вече са изморени, те започват да попълват едни изключително дълги протоколи, правят се грешки, правят се поправки, нагласят се цифри само и само за да излезе сметката. Това по никакъв начин не отразява вота на български избирател. При машините това го няма. Този смесения механизъм в така наречените американски машини не решава ли въпроса? Ако бюлетината е невалидна, машината няма да я сканира и избирателя ще направи поправка. С други думи, невалидните гласове няма да са толкова много, колкото преди, когато гласувахме само с хартията. От друга страна, пак ще има някакъв машинен контрол. Разбира се, ще трябва да извадим много милиони, за да ги купим отново тези машини, които после пак могат да се окажат проблем. Ако това предложение беше дошло преди две години, то още ще бъде добро. Но ние в момента имаме една система, която е по-добра. Защо? Защото все още има хора, които при попълване на хартиената бюлетина ще излязат малко от квадратчето. И това може да се случи и при повторно попълване на хартиена бюлетина. Хората на възраст, които не виждат добре, хора с заболявания. Това е напълно допустимо и ние ще продължим да имаме голям брой недействителни бюлетини. Тези машини, те ще отчитат този вот като недействителен. И тук има друг аспект. Ако ние вече веднъж сме положили огромни усилия, вложили сме огромен ресурс за това да имаме едни машини, да организираме изборния процес по един начин, начин с който хората вече свикнаха. И сега наново да го променяме, без абсолютно никакви аргументи, какво налага това, за мен това не е разумно. И нека сме наясно, само още нещо искам да добавя, че дори да спреме това предложение на ДПС, каквито индикации към момента няма, защото в комисия единствено ДПС подкрепиха това предложение и може би Български възход. Сега разбрахме от господин Чолаков, че ГЕРБ ще го подкрепи. Аз за първи път чувам такива заявки. Новина е за нас. Да, за мен също, но имплементирането на тези машини според нас би се случило след местните избори. И е повече от очевидно, че колегите от ГЕРБ, ДПС и БСП ще се постараят да има хартиено гласуване по стария начин, преди машините, както беше преди 2020 година. По стария начин, за да могат да си осигурят местната власт. Защото местната власт развързва ръцете за всички за всички машинации на място. И давам един пример как се оказва натиск от местната власт. В мой изборен район, в една от общините, имаме кмет... Вашия район е Ямбо. Ямбо, точно така. Имаме общински кмет от ГЕРБ. И когато аз в хода на кампанията последната обикалях из села, където имаме независими кметове, избрани от местното население, те казват следното. Инвестира се от кмета на община, се инвестира в тези села, в които кметовете са техни. Пари се дават там, където има кметове на ГЕРБ. Асфалтират се тези улици, където живеят общински съветници от ГЕРБ. И когато как да обясниш, как този кмет, обяснете ми, да намери аргументи и да обясни на своите съселени в това село, защо не е асфалтирана в това село нито една улица. Ами как да му обясни, че причината идва отгоре, защото
парите идват отгоре от общинския кмет. Това е хубаво, че сте го разбрали. Армиите от общински чиновници, служители са твърдо ядро избиратели на партията, която има мнозинство в местната власт. Това е залога. Местната власт на изборните промени, така ли? Досещаме се и ние. Но за сега политиците поне не го признавате открито. Означава ли това обаче, че ултиматума е решението? Вие поставихте ултиматум или нищо по средата, нищо около което може да се дискутира. А в политиката знаете, че ултиматумите са крайно средство и често не вършат работа. Ами, нека погледнем картината и ситуацията малко по-високо, защото всички ние имаме навика да се вторачваме в злободневното и това, което на дневен ред. Ако погледнем ситуацията малко по-високо, ще видим, че вече почти 2 месеца след изборите, ние нямаме абсолютно никакви наченки на това да бъде формирано правителство. И всъщност основната цел на всеки един парламент, всеки един новосформиран парламент е да излъчи кабинет, да излъчи правителство, за да могат да бъдат провеждани политики, такива каквито са обещани на българските избиратели. Ние до тук не виждаме никакви усилия от страна на първата политическа сила в посока на това да бъде формиран кабинет. И ако трябва да правя паралел между ситуацията, когато през юни месец, когато с вота на доверие беше свален кабинета Петков, когато консултациите, които президента Радев проведе, те се проведоха в рамките на 2 дни. Тогава все още имахме легитимно правителство, което бе излъчено от легитимно формиран български парламент. Защо се бързаше това легитимно правителство да не изпълнява задълженията? Защото то беше в оставка. Той имаше политики, които можеше да продължи, но се бързаше максимално много, за да се сложи край на 47-то народно събрание. Защо? Какви бяха перспективите? Ето виждаме, че сега в 48-то перспективите не са по-добри. Напротив. Социолозите показват абсолютно идентични резултати с тези постигнати на 2 октомври, ако изборите бяха днес, пример. Последните анкети сочат това. Моят основен въпрос е, защо не се говори за това, има ли надежда за сформиране на правителство? Дори президента напоследък, който си позволяваше активно да вменява отговорност на политическите формации, че тяхно задължение да формират кабинет, дори от него не чуваме последните седмици такива призиви. Защо не се попитат колегите от ГЕРБ? На какъв етап са? Водят ли преговори с някой за създаване на кабинет? Ще има ли такава възможност? Ами, 2 месеца по-късно. Вие не чухте ли с нощи в Стара Загора лидера на ГЕРБ Бойко Борисов каза, че ще има едни преговори за едни ангажименти, които ще трябва да се разпишат в споразумение за краткосрочен, 6-месечен даже беше споменато. Мандат на някакво управление, което ще бъде подкрепено от политически формации в парламента, без да се изброява кои са те. Не се изключвате и вие, разбира се, макар да сте посочени като виновници за разсипията в държавата. Непрекъснато слушаме противоречиви послания. Да, може да продължаваме промяната, не може да продължаваме промяната, защото те са лоши. Да, може с тези, не може с тези. Да, ще се обединиме около определени политики, но кои сте политики 2 месеца по-късно никой не знае. Нашите ли, вашите ли, понеже и вие имате 16, пък те имат 139 страници. Продължаваме промяната с стари кабинет в 47-то ново събрание за 2 седмици при публични преговори. Ако някой има воля да състави правителство, неговите действия го показват недвусмислено. Викаш конкретната формация на преговори, казвате заявките, търсите консенсус по определени теми. Ние това не го виждаме. Не го виждаме от колегите от ГЕРБ. Единствено виждаме как се предвижва изборния кодекс. И това е едно много ясно и недвусмислено послание. Ако приоритет беше съставен на кабинет, то ние щяхме
да си говорим с вас основно за това какви са политиките, около които трябва да се обедини толкова линия, а не за изборен комикс. Ако ще се съставя кабинет, да се говори за бюджет, в който да бъдат заложени политиците. Ако ще се ходи на избори, да се говори за изборните правила. Вие усещате ли координирана атака от страна на служебното правителство и на ГЕРБ по отношение на Продължаваме промяната? Защото когато ГЕРБ изнасят някакви компрометиращи според тях факти за вашето управление, обикновено данните им се потвърждават от служебните министри. Ами, тук говоря може би основно за един конкретен служебен министър, този на енергетиката. Хубавото е, че хората не му вярват на този човек. И не му вярват по няколко причини. Когато беше назначен на тази позиция, той казваше, едва ли не правя своя интерпретация. За хаоса и разрухата. Да, че българската енергетика ще се съживи, когато се подновят преговорите с Газпром. И българската държава чакаше една фирма, едно търговско дружество, един месец да му отговори. За мен това е унизително. И не подобава на министър на България да се държи по този начин. Резултат нямаше. След това този министър каза, че ще има двойни тарифи на тока. На следващия ден каза, няма да има двойни тарифи на тока. И как да вярваш на министър, който се държи по този начин? И стигам и до темата Gemcorp, която много удобно се хвана в този момент, когато трябваше да си говорим с сериозните неща, които бяха на дневен ред, именно изборния кодекс, неототално изтърбушване, което се случи на правна комисия, когато хората излязоха да протестират. Как се опитаха колегите от ГЕРБ да отклонят вниманието на гражданите от тази тема? Стратегически ще ви кажа. Много умело отклониха вниманието, защото вие, борците срещу корупцията, за които лозунга е нулева толерантност към корупцията, през скандала Gemcorp в общественото съзнание сте също участници в някаква, може би, корупционна схема, в която цялата българска енергетика отива в ръцете на една офшорка с руски капитали. Отново да посоча какво представлява меморандумът с Gemcorp. Това е едно намерение за ангажимент. Министърът във вашия кабинет го изясняваше тук дълго. Проблемът е какво ще каже ДАНС, МВР и прокуратурата, когато направят своето официално разследване, защото ясно, че политиците така понапудрят аргументите, с които разполагат, или направо фалшифицират фактите, когато им е изгодно. Когато самата фирма Gemcorp казва, че няма никакви претенции и ти да продължаваш от най-високата трибуна за Народното събрание да твърдиш, че България щяла да бъде ощетена, защото така, това е лицемерие. И това е манипулиране на обществото. Внасяне на дезинформация. Но когато искаш да биеш една политическа сила, няма забранени похвати, нали знаете? Това е българската политика, опита от 30 години. Има едно фундаментално правило за мен и то е, че трябва да има морал във всичко, което правиш. И съдебни решения по делата, в които се съди за клевета. Аз давам и още един пример. Когато колегите от ГЕРБ януари, февруари месец обясняха как ще настъпи апокалипсис в българската икономика до месец май, те предвещаваха фалити на фирми. Сега сме вече края на месец ноември и нищо такова не се е случило в реалността. Но това е похват, който той остава своя отпечатък краткосрочно. И чрез множество подобни случаи то се натрупва. И въпреки, че няма истина, хората забравят. Остава неприятното усещане, че имало нещо нередно. И това е основният похват, който се ползва. Последният ми въпрос е за изводите, които правите за партньорствата в политиката. Мисля, че след всички удари, които понесохте, би трябвало вече да сте наясно за това, че няма вечни партньори, има вечни интереси. И че периода на матьорщината така ви е отминал като детска болест. Питам се обаче до каква степен гледате сериозно на предложението на Демократична България да не се отказвате от втория мандат, да се опитате да го реализирате.
защото третия вече е лотария? Ами, в тази ситуация, в която никой не поемаше политическа отговорност, в посока съставяне на кабинет и заявяване на ясната посока като политика на къде трябва да се движим, ние решихме, че не може да стоим в това безвремие повече. И съответно в преговори с колегите от Демократична България решихме, че ще поемем огромния риск да кажем, че сме готови на правителство на малцинството при ясно посочени условия. Тези условия за нас от Продължаваме промяната не са се променили. Те стоят такива, каквито сме ги поставили, защото те са гаранция, че няма да има злоупотреба от страна на останалите формации. Как да получиш подкрепа за правителство на малцинството? Трябва да създаде доверие. И как ще имаш доверие на тези партии, които евентуално ще подкрепят едно правителство на малцинството, че те в един момент няма да кажат, ами ние не искаме и съдебна реформа? Как ще имаме доверие, че те в един момент няма да започнат със силата на това мнозинство, което подкрепя хартияната бюлетина, че те няма да покажат такива популистски политики, които след това негативните последици да приписват на нас, защото кабинетът ще бъде наш? Именно за такъв тип минимално доверие става дума в случая, и ако действително фокусът няма да бъде насочен при подкрепа на кабинет на малцинството, фокусът няма да бъде насочен върху нови избори, то тогава действително колегите няма да имат нищо против да се изтегли предложението на изборния кодекс, да се направи адекватно обществено обсъждане, за каквото ние призоваваме вече толкова дни наред, и да се спазят законоустановените процедури при приемане на такова тежко законодателство, като промените в изборния кодекс. Доколкото нито БСП, нито пък ГЕРБ са склонни на отстъпки по изборния кодекс, на фазата, на която се намират на второ четене поправките в него, очевидно няма да бъдат изпълнени вашите изисквания, което означава, че правителство на малцинството може би няма да предложите, дори като акт на морално поемане на отговорност. Все още има време. Не сте решили окончателно. Тези предложения все още има време. Все още измененията в изборния кодекс не са приети. Така че нека да видим какво ще бъде поведението на колегите. Да завършим с ултиматумите в политиката не са предпочитано средство. Ако повече преговори, повече възможност за отстъпки и за постигане на пресечна точка си оставите, шансовете вероятно ще са по-големи за промяна. Такава каквато вие виждате, аз ви желая успех. Мирослав Иванов, депутат от Продължаваме промяната, с коментари по изборния кодекс и другите политически сюжети от изминалата седмица, които пренасяме с пълна сила и в следващата. И аз благодаря. Разбираме единствено от недвижими имоти, но за